Оф, що се бавят гостите? Оф, писна ми от всичко. Изсунаха ми апетитните чикви на чуга. Няма ли нещо хубаво да ми се случи? Активиране функция нещо хубаво да ми се случи. Моля, назовете желание. Кой говори? Аз съм вълшебно дърво. Вашите желания са важни за мен. Моля, назовете желание и ще го изпълня. Вълшебно дърво? Вай, ти си чудо! Где говориш, че бе? Системата очаква вашите желания. Сега и желания не ще ми изпълниш, бе, жестоко. Искам да работя някъде другаде. Искам да съм до парка. Вашето желание е важно за мен. От днес всички ще ви наричат до парка. Не искам да се казвам до парка. Искам да работя до парка. До парка с свечата, с шемелюшките. Искам там да срещна някой готин чип. Вашето желание е важно за мен. Ще срещнете готин чип за асансьор. Не искам чип за асансьор. Искам да срещна някой готин чип. Мъжа. И искам да е пилот във Формула 1. Системата ще цензурира вашето желание Що? до парка. Мъжът няма да е във Формула 1, а ще е във форма АКО. Не, моля се, не искам да е във Формула 1. Искам да се състезава с коли във Формула 1. Не 2, 3, 4. Уф, всичко бърка. И какво ме направи сега? Активиране функция забравяне на икони. Не икони, бе! Питах та. Какво ме направи сега? Уф, чай си нали нещо за пиение. Активиране функция наливане на бира. Неща бира, пениса. Активирам цензуриране. Що? Уф, че. Чайче направо искам. Активирам чайче. Не чайче, бе. Уф, ти що не вариш на? Активирам варене на вода за чайче. Че български не разбираш ли, бе? Какво ми говориш на китайски? Активиране език китайски. Бенджинг хоя чиротанг цуджи шалатунгу чканху до парка. Кафето с китайски, бе. Не можеш ли да говориш на чист български език като мене? Активирам чест български език като тебе. Мой човек, какво правиш, ма? Емчко да правя. Какво да правиш? Оли, чак сега те разбирам какво ми кажеш, човек. Каза, че не искаш бира, защото, нали, пениса. Не искаш чайче, не искаш икони, а си пожела да работиш до парка и да срещнеш готин чип. Да, точно той си пожелай. Активирам изпълняване на желанията. Супер. Здравей, красавице. Здрасти. Приятно ми е да си запознаем. Приятно ми и на мене. Как си? Как да съм? Искаш ли да посветя една песен? Вай, искам.